Научи ли се да живееш без любов? Защото аз не се научих. Посрещам будна всеки изгрев нов. Скитам се като бездомно куче. Душата ми жадува твоята ласка. Сърцето ми от теб е наранено. И всяка нощ гласът ти мек ме стряска, а нямате до мене. И е студено. Научи ли се да живееш без любов? А казваше, че без любов не можеш, че любовта е Божий богослов. Светъл лъч в твоя свят тревожен. Обичат ли те повече от мен? По-пламенно, по-нежно, страстно. И сърцето ти е наранено, и като моето сърце нещастно. Какво да сгрее моя тъжен ден? Какво от мъките да ме лекува? Когато ти си само спомен в мен и вече безвъзвратно отпътува. Посрещам будна всеки изгрев нов и споменът за теб ме измъчи. Научи ли се да живееш без любов? Защото аз не се научих.